В този час роми и експерти сядат на една маса, за да обсъдят по-ефективни мерки за интеграцията на ромите у нас. Дискусията се провежда във военния клуб под надслов «Да осветим пътя на толерантността». Как ще стане това, ще ни разкаже на живо Бисера Илиева. Бисера, здравей! Добър ден, Деси. Добър ден и на зрителите на Канал 3. Дискусията се организира и е под патронажа на заместник министър-председателя по демографската и социалната политика и министър на труда и социалната политика Ивайло Калфин. И на събитието, към което между другото има огромен интерес, присъстват представители на дипломатическия корпус, на централните и на местните институции, неправителствени организации, както роми и нероми студенти от български университети. И повече обаче за самата дискусия ще ни каже Милен Миланов. Той е председател на Сдружение Рома Верситас. Здравейте, господин Миланов. Чухте изказването на министър Калфин преди малко. Той каза, че трябва да бъдем еднакви, не трябва да търсим разликите помежду си. Но искам да ви питам, как можем да осветим пътя на толерантността? Какво е нужно за това? Всъщност, в моето изказване аз разказах една приказка за цветовете и изказването на вице-премиера Калфин потвърди извода от приказката, че всъщност ние виждаме всеки един цвят като отделен, който е красив сам за себе си, но когато гледаме дъгата, тогава нещата стават по-добре. По този начин можем да осветим пътя на толерантността, когато приемаме различието и когато заедно решаваме проблемите си. Как обаче това може да стане на практика? Знаем, министър Калфин също каза, че ромите имат много проблеми от типа на това, че живеят в лоши условия. И също добави, че да, има и такива българи, но сякаш при ромите проблемът е по-концентриран. Какво трябва да бъде направено, за да се реши този проблем? И също един друг въпрос. Знаете, много пари така отиват в ромски фондации и сдружения, но като че ли те не стигат до обикновените роми, които живеят. Как може да бъде прекъсната тази порочна практика? Ще започна с отговор на втория ви въпрос, като ви кажа, че едва ли статистиката, която така масово възприема в обществото, е, че парите за интеграция на ромите отиват в ромски организации. Не бих казал. Скоро не ромски. Въпрос, отиват ли тези пари до хората? Този въпрос трябва да го зададете към компетентните институции. Те със сигурност имат какво да кажат по този въпрос. По отношение на решаването на проблемите на ромите, това е така, защото в годините тези проблеми бяха дълго време неглижирани. И държавата със своят административен апарат, със своите ресурси и със своите възможности трябва да вземе решения, които са свързани с решаването на конкретни проблеми. Оттам насетна общността, разбира се, ние също имаме отговорности, както имаме и права, както всеки гражданин. Така че нещата са двустранни. От една страна държавата трябва да даде онова, което гражданите трябва да получат като граждани на съответната държава. От друга страна пък гражданите трябва да, освен права, да имат и... Последен въпрос. Министър Калфин даже подрани за срещата днес. Това значи, че той така обръща голямо внимание на вашите проблеми. Смятате ли, че ще постигнете консенсус за решаването на конкретни проблеми? Моля ви за бърз отговор. Министър Калфин всъщност е председател на Националния съвет за сътрудничество по етническите и интеграционните въпроси и би трябвало да участва в подобни форуми, организирани не само от нашата организация, и от други. Очакваме да се случи реформата в Националния съвет, която ще доведе до конкретни административни, финансови и управленски решения в полза не само на ромите, по принцип на всички етнически малцинства. Благодаря ви много. Връщайте се на дискусията. Знам, че вие сте така един от основните лектори там. Това беше за сега дискусия на тема да осветлим пътя на толерантността тук в Военния клуб. Те си обратно към теб. Предстои да разберем дали дискусията ще даде резултат. Бисера, благодарим ти.